Празник и много сакралност в емоциите. На 16 декември в столичната галерия Париж беше открита тематичната коледна изложба под заглавието «Моят ангел». В нея участват имена като Богомил Арсов, Росен Рашев Рушпака, Георги Москов, Росен Кръстев, Иво Бистрички, Стоян Бошкилов, Ангел Ангелов, Анита и Георги Ненчеви, Ивелина Иванова, Живко Донков и други. Всички те са населили платната със своите ангели, а Георги Ненчев ги е пресъздал чрез езика на дървото. Темата на изложбата, макар и традиционна за подобен род изяви, се оказва благодатна за нови и любопитни интерпретации от страна на участниците. Експозицията е интересна и многолика, разкривайки по нещо както от невидимия свят на ангелите, така и от вътрешния свят на творците. Разкажете ми нещо повече за изложбата. Защо избрахте името «Моят ангел»? Ами съвсем целенасочено избрахме това име, тъй като искахме да не се фокусираме върху само християнската интерпретация на ангелите, а всеки автор да даде своята лична интерпретация за ангела, който смята, че е до него, който може да въобще да не е, нали, това духовно същество, което ни пази, може да е, примерно, негова жена, дете. Заглавието и въобще темата на тази изложба се оказа много провокативно. Не само че провокирахме нашите художници да дадат своите виждания за ангелите, но и богословите, поне един от тях, така малко се опълчи срещу тази свободна интерпретация, защото смята, че това трябва ние трябва да се придържаме към канона, трябва да не се показват ангелите по някакъв друг начин, освен по канона. Но точно за това ние сме уточнили в заглавието, че това е моят ангел, не е ангела задължително от Библията и задължително от християнска гледна точка, а и все пак това е изкуство. В изкуството има пълна свобода. Авторите, които участват в изложбата, какви са? Млади имена, по-възрастни, утвърдени? Ами, те са сравнително млади хора, с които ние постоянно работим, но вече мисля, че са и утвърдени. Въпреки че са млади, мисля, че вече са наложени в публичното пространство, благодарение и на нас. Казахте ми, че работите само с тях, което означава, че достъпът до галерията е по-труден. Не е толкова, не сме някаква тотално затворена галерия. Търсиме и нови млади таланти. Така една от целите ни да подаваме и на новите изгряващи имена ръка. Но все пак гледаме така те да могат да се вписват в лицето на галерията, защото ние вече 5 години сме го изграждали и то не може драстично и рязко да се променя в други насоки. Имате картина на Димитър Казаков «Нерон». Как се случи така, че той попадна между тези ваши автори? Да. Ами съвсем случайно, той не се продава, той просто е от една част на колекция. Един наш приятел, колекционер, видя, че темата съвпада с една от картините, които той притежава и просто поиска да му я изложим, за да се запознаят и с хората. Все пак това е голямо име. Чрез тази ангелска изложба галерия Париж отправя своето пожелание за светли празници към всички почитатели на изобразителното изкуство. Изложбата ще продължи до 31 януари 2009 година.